София, квартал Младост. Тук медицинската сестра Илияна Кирилова живее заедно с съпруга си Асен и с дъщеря им Алисия. Илияна е болногледачка на свободна практика и се грижи за болни възрастни хора от няколко години. Семейство Кирилови водят спокоен живот, но всичко се преобръща след едно неочаквано позвъняване на входната им врата. В апартамента на Кирилови нахлува Елка Ценова, дъщеря на възрастна пациентка, за която Илияна се грижи повече от 5 години. Оказва се, че предната вечер, когато Елка се прибира от работа вкъщи, намира майка си, 84-годишната Иванка, в безсъзнание. Снощи се прибрах вкъщи и заварих мама на леглото. Просната. Не знаех какво да направя. Помислих, че е починала. Попипах пулса и напипах го. Разбрах, че все още е жива. Не знаех на какво да правя, на кой да се обаждам. Звъннах на Жечо, не на Жечо. Обадих се на линейките. Линейките на бърза помощ. Дойде мъжа ми. Тя още дишаше. Реших, че тя си е жива, жената още е жива. Закарахме я в болницата. По спешност Иванка е откарана в болницата, но през нощта възрастната жена почива. В кръвта й е открито силно завишено ниво на инсулин, което е и причината за смъртта й. Вероятно тя, Илияна, нещо там, не знам, предозирала е. Защо е предозирала? Толкова години слага този инсулин. Просто се е разсеяла ли? Толкова разбира ли, некадърна ли? Не мога да кажа. Но така или иначе, няма е мама. Да ме обвинява мене, че съм я убила с инсулин. Аз. Това е пълен абсурд. Аз съм толкова стрикна в работата си, винаги следя дозите и 5 години се грижих за нея, съм била винаги много внимателна. И това се опитвах да го обясня. Елка обаче крещи и ме обвинява пред детето ми. Все едно съм някаква... Жена ми слага за първи път инсулин. Станала някаква грешка. Сигурен съм, че утре ще дойде и ще не се извини. Просто сега е афектирана. Рано или късно ще разберем какво е станало. Няма какво да ми обясняват тези. Всичко ми се изясни, всичко ми е ясно. Просто тази жена, тя нито е професионалист, тази, която Илияна, която излага инсулина. Нито е изобщо, тя е некадърница някаква. Просто тя трябва да влезе в затвора. И някой трябва да й отнеме и правата, и не трябва да се грижи за никакви болни хора повече. Клюките се разпространяват със скоростта на светлината и вече нищо не може да спре слуха, че Илияна е убила пациентката си. Всичко започва да се превръща в някакъв кошмар. Съседите ме гледат, все едно съм някакъв изрод. Детето не иска да ходи на училище. Явно се притеснява, страхува се. Не съм убила жената, заклевам се, не съм. Ден по-късно Илияна Кирилова е извикана в полицията, за да даде обяснение. А аутопсията на трупа показва, че 84-годишната Иванка Димова е починала от свръхдоза инсулин. Образувано е наказателно производство срещу неизвестен извършител. И сте абсолютно убедена, че сте инжектирали правилната доза и точно толкова инсулин, колкото обикновено. Абсолютно съм убедена. Винаги съм много прецизна в работата си и внимавам. Има ли вариант да сте се разсеяла за миг и да сте инжектирала повече от 2 единици? Абсурд. Все пак съм медицинско лице и знам какви могат да са последствията. А тогава как ще си обясните наличието на толкова инсулин в кръвта? Както това нещо се случи, просто вече не мога да спя. Треперя цялата непрекъснато. Непрекъснато си връщам лентата назад, мисля за проста вечер. Напрежение всичко ми се смесва. Въпреки това, много ясно си спомням как поставих инжекцията на Иванка. Точно 2 единици. Пуснах и телевизора. Тя ми се усмихна, беше спокойна, абсолютно добре и си тръгнах. Какво се е случило, докато
За да се е прибрала Елка, просто нямам представа. Дано полицията да разбере възможно по-бързо, защото просто е много трудно. Как ми? Трудно ми е, да. Казвам всичко, каквото знам. А тук сте какво казвам? Че е починала свръхдоза инсулин. Добре, как е станало това, Лиляна? Къде да знам, Басена, как е станало? Аз го знаех, нямаше съм тук. Не да знам как е станало. Ти сигурна ли си, че не си е била тази инжекция 2 пъти, мамо? Ти добре ли си, бе? Как мога да ме питаш такова нещо? Колко години ме познаваш мен? Била съм я, 5 пъти съм я била. Естествено, че не съм я била 2 пъти. Основната версия, по която работим е, че госпожа Кирилова е виновна за смъртта на Иванка. Не говориме за умисъл към сегашния момент, но може би става дума за небрежност. Разбира се, ние в детайли ще вникнем в нещата и ще разпитаме всички от обкръжението на Иванка. Въпреки че е помолен от съпругата си да престане да я притеснява с въпроси, Асен е измъчван от съмнения и докато двамата пътуват в колата, той отново повдига темата. А някой от другото семейство може да бие инжекции? Къде да знам? Не съм виждала. Иванка? На практика всеки може. А Иванка? Иванка, абсурд. Иванка последните месеци не може да става от леглото. Добре, подявали, какво е станало тогава? Аз я убих, аз инжектирах инсулина и я убих, това е. Стига, спри! Не ми крещи! Знаеш, че става въпрос за убийство, не е шега. Ако трябва 1000 пъти ще повтаряме всяка секунда от онази вечер. Тя казва, че е невинна. Аз си вярвам. А другите, хората, какво ще кажат? Те ще й повярват ли? 2 часа по-късно полицията вече е в дома на семейство Ценови и разпитва останалите близки от обкръжението на покойната. Дали не се е получило някакво дублиране и някой друг да е сложил инсулин? В никакъв случай. В никакъв. Зато просто няма кой да... Ние не можем да бием инжекция. Нито мъжа ми, нито аз. Невъзможно. Да повторим още един път. Вие в колко часа се прибрахте? Към 9 без 15 вечерта. Добре, а какво правихте преди това? Ама аз нали ви обясних, бях на работа. Прибирах се от работа с една колежка. Пътувахме в градския транспорт. Колежката ми живее тук отсреща в блок. А дали вашата колежка може да потвърди, че е била с вас? Моята колежка може да го потвърди. Но искам да знаете, че на мен нервите ми вече не издържат. Погребах майка ми. Имам убийца, съм държала в къщата си. До кога се правиш интересен? Седнете, господине, да си проведем разпита. Не виждаш, че е заед. Мама почина, а той ми дошъл в къща мен да разпитва, мъжа ми да разпитва. Не мога да разбера какво се иска от нас. Има един човек, който е виновен за всичко и това е Иляна. Човек, който е сложил инжекцията. Къде това жената? Стани, чули какво ти казах? Господине, изчакайте да проведем разпита. Реагира грубо на милиционера, защото той беше брутален с жена ми, а тя много пострада покрай случката с нейната майка. Просто не понасям някой да обижда жена ми, тъй като много се обичаме с нея и за мен това е недопустимо. Нали? И плюс това цялият български народ знае, че в България няма полиция, а си има все още една политическа милиция, която не може да разкрива криминалните престъпления адекватно. И всичко е ала-бала. Вие, господине, кога се прибрахте? Точно 9. А какво правихте в периода от 8 до 9 часа? Правя си каквото си искам. Обаче, поне ме питаш да ти кажем, точно играх карти с комшията. А комшията дали може да потвърди? И ходи си го питай. Семейство Ценови реагираха доста агресивно, но това е разбираемо, защото те са много разстроени. Все пак става дума за убийство на близък роднина. Ще провериме алибито им. До тук случая ни показва, че става дума за лекарска грешка. Въпреки обвиненията и полицейското разследване, Илияна се опитва да се върне към обичайното си ежедневие. По график днес тя трябва да бъде в дома на друга своя клиентка, възрастната госпожа Славейкова, чийто мъж от години е налегло. За голяма изненада на Илияна, слуховете вече са стигнали до госпожа Славейкова, тъй като двете селка се познават. Илияна, защо идваш, бе?
Ама Как, защо, нали? Навсякъде се говори за теб, ти идваш тук да... Ама говори се, моля, изобщо не е моля вярно се. това. Полицията ще докаже, води се разследване. Ами ще се разследва, ама знаеш ли, че целият град говори за това? Дори във вестника го пише, Ама аз моля не ти съм се. виновна. Ама Ти ме добре, това ще познаваш. се докаже, ама... Ти ме познаваш, моля ти се, знаеш, че колко съм стрикна и съвестна. Голям авторитет тук в този град, не може така. Как да ви кажа сега, Илияна много изпълнителна беше, помагаше за мъжа ми много, аз я виках по всяко време и грижеше се добре за мъжа ми, но след като чух тези неща от хората и след като и във вестника писа, аз се притесних. Притесних се и затова реших да я освободя. Моля те. Не искам. Наистина не съм виновна, повярвай ми. Не искам. Ти може би дори и дипломата да си купила. И когато се докаже, тогава вече ще видим. Но не искам да влизаш вкъщи. Моля ти се. Моля ти се. Сега. Ох, не знам какво да кажа. Иван ще остана без никакви пациенти и без работа и цял живот съм се трудила супер съвестно и накрая какво? Изкарват ме убийца. Ужас. На следващия ден Илияна отива към училището на Алисия. Двете имат уговорена среща там, след което Илияна трябва да заведе дъщеря си при своя стара приятелка зъболекар. Но поредният шамар за Илияна тепърва предстои. Чудесно, твоите истории ми сипват живота. Какво бе, майче? Какво им? Да видих сега на халници, бе, аре да тръгваме. Тръгвай, не искам да ме гледат въобще. Защо? Какво се е случило? Те това се сипва с ми живота, казах ти. Аз? Вече ставам да срама в училище. Има вече пост във Фейсбук с тебе. На кадъри лекари за решетките. Тая Елка. Елка? Елка, точно тая, публикувала разни работи. И сега, може да пише? Сега ставам за срам. Вече няма никакво значение дали майка ми е виновна или не. Те вече знаят като убийцата, аз като дъщерята на убийцата. Няма измъкване. Дори да уневинят, просто си кажете, тая сега, какво, измъква се, уби жената. Като някакво семейство изроди сме, буквално. Ами ако вляза в затвора, това ще сипе целия ми живот. Не само моя, на детето ми най-вече, цялото ми семейство. Как ще завърши училище, как ще празнува бал. Ужас. Откъде на мене този кошмар, дето цял живот съм била толкова съвестна и стрикна. На следващата сутрин Илияна отива да проведе разговор с дъщерята на починалата Иванка, тъй като Елка Ценова е на път да провали живота и със своите жестоки обвинения. Илияна се надява да разбере нещо повече за случилото се в нещастната вечер и да убеди Елка, че е невинна. Ти! Елки, дошла съм. Ма как не те срам да идваш тук изобщо? Човешките, моля, престани. Просто как не искам да те виждам, махай ми се от главата. Нещата отиват твърде далеч вече. Моля те, съсипваш ми семейството, спри да разгласяваш тази информация навсякъде. Още Аз съсипвам твоето семейство. Ти съвсем си изкукуигала. Ти съсипа семейството ми. Какво направи ти с моето семейство? Ти ме познаваш много добре. Знаеш колко се отдано се грижих за майка ти толкова години. Не съм аз. Да, разбрах. Как си се грижила ти за моята майка, за да можеш... Нали тя ти е завещала пари? Какви пари? Как какви пари? Какво се правиш на ударена? За първи път чувам. Нищо подобно чуваш. Просто това нещо няма да го остава така. Първо ти ще си отидеш в затвора, ще си понесеш последствията и ще обжалвам това завещание. Аз ще го оспорвам. Първоначално си мислех, че Иляна убила мама от некадърност. Обаче се оказа, че тя очаквала само парите й. Това е едно чудовище. Аз съм държала вкъща си убиец. Просто тази жена няма бял ден да види. Ще направя всичко възможно да отиде в затвора, да пукне дано. Убийца. Уби майка и за пари. Не те не е срам, момиче. Нищо не съм. Много си нагла.
Не се връщи повече тук, съсипа жена ми, съсипа семейството. Вземи се в ръце, аре хващи стълбите надолу и не се връщи тук, защото ще ти направим главата мека. Завещание? Не знам за никакво завещание, за първи път чувам. И сега полицията сигурно ще го сметне за мотив в това и край. Нещата стават, вместо да се оправят, по-зле и по-зле. На следващия ден разследването за убийството на 84-годишната Иванка Димова продължава и Илияна отново е извикана в полицията. Тя пътува натам заедно с съпруга си. Нервите и на двамата са опънати до краен предел. Ти знаеш ли въобще за това завещание? Иванка казва ли ти нещо? Нищо не ми е казвала, бе, човек. Кълнати се. Ще не ми е хрумвало, че може да има такова нещо. Трябва да намерим адвокат. Откъде пари за адвокати? Ще Без това сме взема толкова... назаем. Трябва ти адвокат. Не мога да справим сами с това нещо, разбираш ли? Ти знаеш, че могат да обвинят в предумишлено убийство. Страх много. Влезеш в затвора, жена. Страх ме, Асен. Асен искаше още от самото начало да наемам адвокат, обаче аз бях против, защото това означава официално да се призная, че съм виновна. Все едно аз съм убийцата. Иляна въобще не разбира колко сериозно са нещата. Особено след като се появи това завещание, вече всички улики водят към нея. Този път разпитът на Илияна се проточва твърде дълго. Колкото повече време минава, толкова повече расте притеснението на Асен, че нещата няма да се развият положително за Илияна. Вече 2 часа е вътре. Какво толкова разпитвате? Сама без адвокат. Чакайте, къде водите? Следствения арест. Госпожата е задържана. На какво основание? Съветвам ви да си наемете адвокат. Чакай, Иляна. Иляна. Съм виновна. Спокойно. Спокойно. Всичко ще бъде наред. И какво ще кажеш на Али? Не мисли за Али. И как да не мисля? Не се притеснявай, ще оправя всичко. Вярвам ти, повярвам и ти. Вярвам ти. С теб сме. Сама при престъпници Иляна няма да се справи. Трябва да намеря най-добрия адвокат. Трябва да й помогна с всяка цена и да докаже, че е невинна. Няколко часа след задържането на майка й, 16-годишната Алисия се прибира вкъщи. Баща й има нелеката задача да й съобщи какво се е случило. Какво правиш тук? Мама, къде е? Майка ти я задържаха, Али. Какво? Задържаха в полицията. Супер. Аз вече няма стъпа в училище. Въобще няма стъпа в училище. Али, моля се, спри, стига с това училище. А вие мислите ли за мене? А ти помисли за майка ти, тя е затворена сред престъпници. А защо е затворена? Защо? Хората така ли ги затварят? Хората не ги затварят така. Майка Защо ти ме не е лъжете? виновна, намерил съм адвокат, говорил съм с него, той ще ни помогне. Вие ме лъжете. Вие ме лъжете, аз малка ли съм? се. Каква съм? Защо? Ела. Ма какво да дойда? Обяснете ми, кажете ми истината, какво се случва? Асен се опитва да обясни на Алисия, че няма причина за тревога и че недоразумението сигурно ще се изясни скоро. Думите му обаче никак не звучат убедително. Това е снимката на мама. И какво пишат долу? Некадърни лекари, за трешетките. А ти викаш, че не е виновна. Как да го разбера това? Какво да кажа на детето? Какво да й кажа? И аз самия не знам точно какво се случва и какво става. Самия аз съм много притеснен в тази ситуация. Асен решава, че е най-добре да разкаже подробно на дъщеря си каква е ситуацията около майка й. Тинейджърката едва сега си дава сметка колко сериозни са нещата и до какво може да доведе обвинението. Това означава ли, че мама ще стои с години в затвора? Няма. Намерил съм наистина адвокат. в затвора, мама. Намерил съм адвокат. Той ще ни помогне. Майка ти е невинна. Повярвай, майка ти е невинна. Не мога да си представя мама в затвора. Кой знае колко е зле. Аз си мислех за подигравките в училище. Как си ми се подиграват, всъщност нещата са толкова по-сериозни, че няма на къде.
Дано нещата да се оправят. Да се върне при нас. Не искам да е в затвора. Няколко дни по-късно на Илияна е повдигнато обвинение в убийство. Съдът е уважил молбата на прокуратурата и е разпоредил задържането й в следствения арест. Наетият от Асен адвокат Веселин Пенчев бърза да се срещне с подсъдимата. Добър ден. Аз съм адвокат Пенчев. Приятел ми. Вашият съпруг се свърза с нас. Той не е тук в момента. Днес не е ден за свиждания. Аз съм тук в качеството на ваш защитник. Как сте вие? Добре ли се държат с вас? Чувствам се ужасно. Сред престъпници, затворена. Най-вече, защото не съм направила нищо, повярвайте ми. Тук никой не иска да ме чуе и никой не ми вярва вече. Добре, успокойте се. Нека да изясним каква е обстановката по случая, съответно за да изградим защитната теза и да ви измъкнем от тук. Когато се среща с адвоката, Илияна дава воля на чувствата си. Последните дни и часове са истински ад за 43-годишната жена. Повдигнато ви е обвинение, че сте умъртвила умишлено Иванка Димова, за да се ползвате от съставеното във ваша полза завещание. Не е вярно. Всъщност тя ви е завещала сума в размер на 50 000 лева. Моля? 50 000 лева? Изобщо не съм предполагала, че може да има толкова пари. Добре, след като сте си били толкова близки, знаете ли за човек, който да е бил наясно с нейното имотно състояние и да е имал някакви претенции към нея? Не сме говорили за такива неща. Някой, например, от по-близкото й обкръжение обикновено? Не знам. Единствено си спомням, че се оплакваше нещо от зец и това са нормални неща. Зет, тъща, не вярвам да ви свърши работа. А по-конкретно от какво се оплаква от зец? Някакъв заем искал, но не знам за какво. Тя дали му е дала, не знам наистина. В последвалия разговор адвокатът се информира за финансовото състояние на семейство Кирилови. За съжаление се оказва, че съпругът на Илияна, Асен, е имал фирма, която наскоро е фалирала и семейството е потънало в дългове. От това, което ми сподели моята подзащитна, стигам до извода, че ще бъде трудно да разколебаем обвинението от гледна точка на нейния мотив да извърши престъплението. Тя и нейното семейство са били материално затруднени. Съответно, нашата защитна позиция в този случай би следвало да бъде да тласнем разследването в друга посока и да се опитаме да установим действителния извършител на убийството. Разследването на убийството на Иванка Димова се заплита още повече, когато дъщерята на починалата информира полицията за изчезнали златни накити и семейен пръстен от дома им. Докато търси нокторезачка сред вещите на Илияна, Асен намира старинен пръстен, който не е виждал никога преди. И докато той си мисли, че нещата не могат да станат по-зле, в дома му се появява полиция с заповед за обиск. Имаме известни доказателства, че на Иванка Димова е фалшифицирано завещанието. Ма чакайте малко, в спалнята има дрехи разхвърлено и какво правите, господине? Не ровете тук, ако вижте, моля ви се. Ако обичате, оставете колегите да работят. Ама, не може така всичко да бърка. Това са лични неща. Това е обиск. Съжалявам. И в кухнята навсякъде, така ли? Навсякъде, да. Какво разбутате всичко? Оставете колегите да работят. Бе, това са лекарства. Това просто лекарства. Вие вкъщи лекарства нямате ли си? Това е инсулин. Да, жена ми бие инжекции с инсулин. Какво намерих? Дайте да видим. Да, инсулина се бие с спринцовка. Нормално да имаме вкъщи спринцовка. Използвана спринцовка. От семейството ни уведомиха за откраднати вещи от дома на покойната, но такива не открихме в семейство Кирилови.
Открихме голямо количество лекарства, както и инсулин. Имаше използвана спринцовка. След като изследваме доказателствата, ще ги приложим към случая и ще видим как се развият нещата по-нататък. Не знам какво да правя. Лекарствата са ясни, жена ми, но този пръстен... Просто вече почна да се приснявам, че може би моята съпруга ме е излъгала за нещо. На следващата сутрин Асен е уведомен от адвоката, че днес има право на свиждане и той веднага тръгва към следствения арест. Асен иска да чуе лично от жена си истината за мистериозния пръстен. Елка обвинява, че от нейния апартамент са откраднати разни злата, бижута и някакъв старинен ценен пръстен. Знаеш ли нещо за това? Какво да знам, бе? Какво искаш да ми кажеш? Аз намерих пръстен в къщи в твоя НССР. Златен с червен камък. Това ми подари тя преди 2 години. И изобщо... Чакай! Слушай, Лина, правя всичко възможно да измъкна от тук. Намерих най-добрия адвокат. Ще направя всичко възможно да измъкна, но трябва да знаят цялата истина. Първо този пръстен, след това намерих и спринцовка вкъщи в нашата спалня, в твоето нощно шкафче. Аз съм медицинско лице. Нормално да има спринцовки вкъщи. Чакай да се веде. Вишко, адвокат ще се опита да промени мярката за неотклонение. Надявам се скоро да си бъдеш вкъщи. Чакай само. Чакай, Асене! Пригърни детето поне. Не зная на какво да вярвам вече. Живеем заедно толкова години и мислих, че я познавам отлично. Не ми е казал за този пръстен, тия спринцовки. Какво по дяволите се случва? Не знам докъде ще стигне това. Не знам дали да й вярвам и не знам доколко мога да й вярвам. Изминават 3 тежки дни за семейство Кирилови. За съжаление, адвокатът не е постигнал промяна на мярката за държане под стража и Илияна продължава да е в следствения арест. Всеки ден в пресата и в социалните мрежи се появяват нови обвинения и спекулации по нейн адрес, подхранвани от семейството на починалата Иванка Димова. Адвокатът има идея, която може да е в помощ на защитата и е извикал Асен в кантората си, за да я обсъдят. Според мен трябва да се наеме частен детектив. Частен детектив? Да. Нека да ви обясна защо. По принцип, органите на досъдебното производство и прокуратурата са длъжни да събират всякакви доказателства, относими към случая, не само тези, които доказват обвинителната теза, но и тези, които оневиняват обвиненото лице. Но все пак е хубаво ние да имаме едно доверено лице, което да събира доказателства изцяло в наша полза, по този начин да я оневиним. В обвинителната теза съзирам редица логически противоречия. На първо място, ако идеята е, че Илияна е умъртвила Иванка с цел да се възползва от завещателното разпореждане, направено в нейна полза, най-малкото тя не би оставила въпросния документ в нейния дом. На следващо място, Илияна е интелигентна жена. Сигурен съм, че ако би тръгнала да престира подобно престъпно поведение, тя би го обмислила много по-добре и не би съставила толкова улики, водещи към нея. Бихте ли ми казали какво ще се случи, ако не можем да докажем нищо? Какво ще се случи с жена ми? Ами, нека да не мислим веднага върху тази хипотеза, но от друга страна пък имате право да знаете за това обвинение, което е повдигнато. Наказателният кодекс предвижда наказание лишаване от свобода от 15 до 20 години за квалифицирано умишлено убийство. В следващите няколко дни наетият от адвоката и от Асен детектив активно събира информация, която може да оневини Илияна. Адвокатът го е насочил към зетя, Жечо Ценов, поради споделената от Илияна информация, че при живе Иванка се е оплаквала от него.
детективът използва времето, в което Елка и Жечо не са вкъщи, за да проучи семейството им. От съседите той научава, че действително зетят Жечо Ценов изобщо не се е разбирал със своята тъща. Единият съсед дори споделя, че е чувал Жечо да я заплашва. Взех всички документи по делото от адвокат Веселин Пенчев. Ние с него сме си стари приятели, не работиме за първи път по подобни случаи. Запознат съм много добре с хода на разследването, както с показанията на всички. Според мен, от пръв поглед си личи, че нещата са доста очевидни и по всяка вероятност нагласени, за да бъдат истина, въпреки че в моята практика съм сблъсквал с много такива подобни случаи, така че нищо не мога да ме очуди. На първо място трябва да разуча всички роднини и близки на починалата, защото много често се случва престъпления от този род да бъдат извършени именно от близки хора. Както се казва, каквото може да ти направи най-близкия и най-лошия враг няма да ти го направи. По-късно същия ден детективът проследява Жечо Ценов. Оказва се, че мъжът е натрупал сериозни дългове от хазарт. Какво става с уния кинти, където имаш да ми даш? До 2 дена са твоя ден, наш проблем е, брат. Какви 2 дена, брат, лева? Ти не разбрали, че аз не ти ги дам тия пари, за да си играш с мен, брат, лева. До 2 дена ги имаш? Няма да чакам повече, им чуш, че вече повече си играш с мен и търпението ми ще парле, брат. Така ли, бе, да ми си прави отворен? Ей, бе, стун. Смачка, бе, ей! Ай, се дури, бе, ей, куче! Ей, куче! Мърдав си! Бук! Бук, бе! Класика. Задлъжнял за пари Z, който си ги фърли абсолютно всичките пари за хазарт. Иска пари от тъща си, тя не му ги дава. За съжаление, това, с което разполагам в момента, не е достатъчно. Има още какво да се рови. И в крайна сметка ще видим какво ще излезе. В продължение на една седмица детективът проучва семейството на покойната Иванка Димова и вече е събрал интересна информация, която предава на адвоката. Я да видя сега какво си ми подготвил. Така. Значи, проверих алибито на Елка. Бетон. По време на убийството се е прибирала с колежка от работа. Разговарях и с колежката. Бетона от всякъде. Няма какво да се съмняваме в нея. Така. Антон Ценов. Син на Елка и на Жечо. Преди година и половина някъде е спечелил зелена карта за щатите. През цялото време е бил там. Не се е прибирал. Откакто е заминал, не се е прибирал. Един вид и той отпада. И той отпада. Така. Сега следва най-интересният образ от цялата тази работа. Жечо Ценов. Хазартен тип. Така е закъсал милия, че направо жив да го оплачеш. Разбираш ли ме? На кой не дължи пари? Може би само на мен, където не дължи пари. Постоянни скандали с тъщата, заплахи, разправи, чудеса. Направо какво да ти опиша. Търся съседа, където твърди в показанията, че били играли карти в нощта. Да, точно това щях да ти кажа, че доколкото си спомням от показания, имаше свидетел, който потвърждава неговата версия, че е играл карти тази вечер. Той мога да говори много работи. Изчезнал бил. Питах съседите къде? На село. Посред зима на село да изчезнеш. Малко как ти се струва? Да знам. Ами, мисля, че това е добро начало, но само знаеш, че ще ми трябва нещо повече. Спокойно, няма да се притесняваш. Сега познаваш ме. Ще се поразрова още малко. Сигурен съм, че нещо ще излезе, което да ни свърши работа. Имам си начини. Все пак това ми е работата. Инсталирал съм подслушвателно устройство, да се събера повече доказателства срещу Жечо Ценов. За момента обаче не разполагам с нищо, което да доказва пряка връзка между него и жертвата. Но интуицията ми подсказва, че нещо такова ще излезе. Много рядко в практиката ми съм бъркала. Съм сигурен, че това е един от случаите, в които не бъркам. В следващото си посещение в следствения арест, адвокат Пенчев запознава Илияна с последните разкрития по случая. Тъй като медицинската сестра е посещавала в продължение на 5 години дома на убитата, адвокатът се надява да събере повече информация за поведението на Жечо Ценов спрямо неговата тъща. Според теб той такъв човек ли би ли могъл да я убие? Не знам, не мога да кажа такова нещо. Да постави инсулина? Жечо ли? Да. То не е трудно. На практика всеки, който не се страхува от игли, би могъл. Да. Питам те, защото в крайна сметка от това, което установихме,
той има мотив да бъде извършител на това престъпление. От една страна, по този начин той няма да й връща дълговете, които вече е взел от нея. От друга страна, чрез наследството, което се е надявал да получи, съответно пък е разчитал, че ще погаси другите си задължения. Макар че все още се намираме в твърде ранен процесуален етап, информацията, която сме добили, не може пряко да се използва в наказателния процес, ми се щеше да се видя с Илияна, да й обясни какво сме направили по нейния случай и по този начин да й вдъхна кураж да живее при тези условия, при които е в момента. В продължение на 2 седмици детективът Лазар Пейков подслушва Жечо Ценов и следи всяка негова крачка. Дълго време записите не водят до нищо, което пряко да свързва Жечо с убийството на неговата тъща. Но част от записан разговор дава основание на детектива да провери заложните къщи в близост до блока на Ценови. Но детективът не се отказва да събира доказателства, докато един ден получава точно това, за което се е надявал. Запис, уличаващ Жечо за извършване на престъплението. Лазар Пейков бърза да даде цялата събрана информация на адвоката. Здрасти, влизай. Какво става, бе? Беше много въодушевен по телефона. Въодушевен ли? Така. Нашия човек нали беше дал показания? В показанията си беше казал, че в нощта на убийството между 8 и 9 без 10 вечерта е играл на карти у съседа. Да, така бе. Да, ама не. Ето ти доказателство къде е бил. В 8:30 заложната къща, близо до тях. И е заложил, познай какво? 3 златни пръстена, златна гривна, златна веришка. Единственото, което липсва, е старинния пръстен златния от описаните изчезнали неща. Това означава, че си имаме и лъжесвидетел. Съседа. Съсед. Явно. Но снимките от охранителната камера на заложната къща, които оспорват алибито на Жечо Ценов, не са всичко. Детективът пуска на адвоката и направения от него уличаващ запис. Няма да дам никакви пари. Нали пъзна, че до вторник ще ми ги върнеш? Какво стана? Какво се обърка? Виж ми обувки още за 2 бона се праша. Аз имам и за по 3 нямам. Да ти сте пари нямам, човек, за пари. Аз сериозен човек, давам. Колко да ти давам, бе, човек? Кажи колко? Аз си плех да ради нещата, обаче се провалиха. Какво се провали? Какво? Кой? Си не ради нещата, обаче макар и бързо върти. Я, тук нещо се чу за бабата. Я да върнем. Парите трябва да ми върнеш, тогава ще получиш. Тогава искаш си чупи глава. Какво? Кой? Си не ради нещата, обаче макар и бързо върти. Каква търта, бе, човек? Каква търта? Парите трябва да ми върнеш, тогава ще получиш. Тогава искаш си чупи главата. Айде. Да, ще застрелят ти не му тебе. Не застрелват. Аз съм къщите искам да върна. Ще не ходя бавно, ще пия червено вино. Айде, чао. Уверен бях, че Лазар ще си свърши професионално работата. Снимките, които той ми представи от охранителната камера, могат да бъдат приобщени към доказателствения материал по делото, тъй като представляват веществени доказателства. По отношение на звукозаписа, той пряко няма да може да се използва в процеса на доказване, но аз имам идея как да го употребя. Моята работа беше до тук. От тук нататък всичко зависи от адвоката. Силно се надявам да успея да измъкне Илияна, защото по всичко се личи, че жената е абсолютно невинна. 2 седмици по-късно в Софийския окръжен съд се гледа делото срещу 43-годишната медицинска сестра и болногледачка Илияна Кирилова. Илияна е обвинена в убийство с користна цел. Дъщерята на жертвата е завела граждански иск за 50 000 лева кръвнина. След повече от месец в следствения арест, Илияна е на ръба на силите си. Много ме е страх. Много ме е страх. Просто не знам какво може да стане. Ако отида в затвора за толкова много години, без за нещо, което дори не съм извършила. Илияна, искам да си спокойна. Знам в каква ситуация се намираш в момента, но имаме изградена стабилна защита. Мисля, че ще оправим нещата. Ами ако не стане, ако не ми повярват, цялата треперя, ако не стигнат доказателствата. Спокойно, не се притеснявай. Пуснете ме да я видя, моля ви се, детето ми. Как си, Мила? Спокойно. Как си, добре ли си? Мама, успех. Благодаря, миличко. С теб сме. Благодаря. Много те обичаме.
Подкрепата на семейството вдъхва кораж на Илияна и тя влиза в съдебната зала малко по-спокойна. За Кирилови настъпва съдбовен момент. Ако Илияна бъде призната за виновна, това ще преобърне живота на цялото й семейство. След повече от 3 часа заседанието приключва. Делото взима неподозиран обрат и Илияна Кирилова е призната за невинна. Тя отново е свободна жена и може да се върне вкъщи при своето семейство. Не мога да повярвам, че всичко свърши. Слушай, спокойно се стига вече, всичко наред. Ако не беше адвоката и детектива, къде е? Много ви благодаря за всичко, което направихте. Не знам как може да благодарим. Наистина, ако не Радвам се, бяхте че вие, помогнахме. благодаря ви от сърце. Бъдете жив и здрав. Ох, вече си мисля, че няма да се прибера с тях. Когато обявих решението за съда, изпитах такова облегчение, че не мога да ви опиша. Ужасно съм щастлив, че всичко свърши и че се разбра истината. Единствено съжалявам, че съмнявах в Илияна и на моменти не бях прав към нея. Силно съм ме наранил и трябва да се извиня. Ето го, идва. Това чудовище. Адвокатът използва информацията от детектива, за да притисне Жечо Ценов. Снимките от охранителните камери на заложната къща, както и описа на заложените вещи, наличният запис и други свидетелски показания поставят Жечо Ценов в неочаквана ситуация. Какво ти липсваше на тебе, бе? На майка ми да посейдеш. Това ли ти липсваше? Да, ще пречука, бе! Пари ли нямаше ти, бе? Не те е срам, бе? Май ще ме убиеш! На свидетелската скамейка зетят на покойната се оплита в противоречия. Като свидетел от защитата е призован и съседът на Жечо, който с уплах признава, че се е съгласил да прикрие Жечо, без да знае, че става дума за нещо толкова сериозно като убийство. Ама работата точно не беше. Исках да те покриеме, да. Ама нещо не се! Аз мислех, че и друг път е играл карти, сме играли в къщи. И мислех, че и го прикривах от жена му, че ходи на хазарта, ма не знаех, че е такава работата. Толкова е дебел. Съседът Слави Пенев е подведен под отговорност за подвеждане на полицията с лъжливи свидетелски показания. Благодарение на провокативните въпроси на адвоката и показанията на съседа, истината най-накрая излиза наяве. И Жечо Ценов признава, че той е извършил убийството на своята тъща. На инкриминираната дата, около 8 часа, свидетелят Ценов изчаква медицинската сестра да напусне дома му, след което се прибира в къщи. Там започва да изнудва пострадалата за пари. След като тя му отказва, започва да я заплашва и да й се закамва с убийство. В този момент тя му доверява къде държи златните си ценности и принадлежности, разчитайки, че това ще спаси живота й. Въпреки това обаче, свидетелят Ценов в този момент я инжектира с смъртоносна доза инсулин. Взимайки движимите вещи, решава да ги осребри в заложна къща. Естествено, той се е и надявал, че наследството на починалата ще премине косвено и към него, без да знае за наличното завещание, за което след като узнава е силно разочарован. 2 месеца по-късно, семейство Кирилови вече са оставили всичко случило се зад гърба си. След преживения стрес, те решават, че заслужават една хубава семейна почивка и избират подходяща дестинация. Знаете ли, искам да отида в Париж. Винаги съм искала да ходим там. Давайте в Париж. И аз съм за. Шумотевица, навалица. Моля се, дай да има по-спокойно място. Добре, ще се най-леско. Има в Париж. В начало не исках да вземам парите на Иванка. Но след всичко, което преживяхме, аз и семейството ми, все пак реших да ги взема като някаква компенсация. Или пък на моренце. Виж, море е супер. Да. Море е супер идея. Аз предлагам Кана. Пак е Франция. Има море. Вижте. Страхотно. Санторини. Отначало мислихме да се преместим в друг квартал, даже в друг град. Всички се не гледаха, сякаш сме някакви рецидивисти. Но така ще излезе, сякаш сме гузни, виновни и бягаме от нещо. Решихме да останем. Всичките
идиоти в училище, където ми се присмиваха, сега ме гледат гузно и тръгват да ми се извиняват, обаче няма как да стане просто. Аз разбрах кои са истински приятели за мене. Истинските хора, най-вече са родителите ми, оцених ги, при им се дразнех и им се сърдех за всякакви глупости, но след като мама не отиде в затвора, осъзнах това, че е най-важното нещо, именно да сме заедно. Илияна, Асен и Алисия преминават през голямо изпитание. Изпитание, което би могло да сломи всяко едно семейство. Те обаче успяват да останат заедно и въпреки обществения натиск, надделяват над слуховете и злословията. Преборват се за справедливост и най-вече за своето щастие.